Знаете ли как възниква главоболието след като сме пили алкохол? След прием на 40 градусова алкохолна напитка, опиянението ни удря в главата и това създава приятно усещане. Нали така? но след известно време спиртът в напитката се преобразува в оцетна киселина, която въздейства отрицателно върху нашия мозък и това предизвиква главоболие. Но професор Иван Неумивакин, доктор по медицинските науки и водещ народен лечител в Русия, открива ефтин, лесен и абсолютно безвреден начин за предотвратяване на главоболието. Повечето хора прибягват към прием на хапчета, които след известно време притъпяват болката, но не възстановяват загубената вода в организма и това оказва отрицателно въздействие върху всички процеси в него. Ето защо според Иван Неумивакин приемът на една чаша подсолена вода би бил достатъчен за отстраняване на главоболието. И след като знаем, че водата е жизненно важна за поддържането на отлично здраве, то е хубаво да знаем, че и наситната с повече кислород вода има повече ползи за нормалното функциониране на нашия организъм. Иван Неумивакин и неговата книга «Кислородната вода. Страшна здравето» ни запознават с това какво точно представлява кислородната вода и какво е нейното въздействие върху организма. Описва подробно и какви са причините за появата на различните видове заболявания и каква е връзката им с приемат на кислородна вода подчертава нейните положителни страни и ефекти при лечение на нелечими от официалната медицина заболявания, като тумор, Паркинсон, заболявания на костите и ставите, и споделя отзиви на болни, които след прием на кислородна вода постигат сериозни резултати в своето лечение като приложение към записките Иван Наумивакин прилага създадените от него хранителен режим, гимнастика и препоръки за правилно приложение и съхранение на кислородната вода в домашни условия, с което превръща книгата си в необходим наръчник за здравето, подходящ за всеки човек.